Здравейте, аз съм Минко. Аз съм Соня. Искаме да ви споделиме нещо. Това нещо е нашият първи канал, който е за въпроси и отговори. Не само, ще има и влогове, в които ще прекараме заедно нашето ежедневие с вас, така че ще бъде яко. Главната цел на този YouTube канал са въпроси от вас и отговори от нас. Въпросите могат да бъдат всякакви. Няма ограничение на въпросите. Вие решавате какви да са въпросите. Дали за връзка, дали за семейство, дали за образование, дали за хваление и поклонение, дали за някакъв стих от Библията, няма значение. Преди да ви кажем последната информация за този YouTube канал, искаме да ви предложим да харесате този клип, да споделите и да се абонирате за нашия канал. И да не забравяйте камбанката. Следното, което искаме да ви споделим е, че наистина въпросите са неограничени, всякакъв тип въпроси, всяко нещо, което ви интересува, всяко нещо, което искате да знаете, може да ни питате. Надяваме се Бог да ни позволи да отговорим на вашия въпрос и наистина да знаем как да отговорим на вашите въпроси. Така че благославяме ви и въпросите са неограничени. Имаме Facebook страница и ще оставим линк към нея, където може да зададете вашите въпроси и ние с радост ще прочетем всеки един въпрос и се надяваме наистина да успеем да отговорим на вашите въпроси. Наистина нямаме търпение за това, което предстои, нямаме търпение за това, което Исус ще направи чрез този канал, така че очакваме вашите въпроси с нетърпение. Искаме да ви благословим и да ви насърчим преди да приключим с един стих. Римляни 5:1. И тъй, оправдани чрез вяра, ние имаме мир с Бог, чрез нашия Господ Исус Христос. Така че вие сте обичани, вие сте ценни, вие сте благословени и вие сте оправдани. Исус умря на кръста и ни оправда всички. Благославям ви, нямаме търпение за вашите въпроси. До скоро!